гости, колеги, добре дошли на поредната сбирка на студио Дерби. Удоволствие е за мен да ви представя днешните участници в дискусията. Бившият член на Изпълкома, а сега в щаба на Димитър Бербатов, Петър Величков. Добре дошъл. Добре звънно. И Борис Станков, също в щаба на Димитър Бербатов, иначе дълго време работеше в футболната ни централа. Иначе самото име показва, че е от футболна фамилия. Хората познават както дядо му, чието име носи Борис Станков, така и баща му Александър Станков, известен наш треньор. В седмица, в която най-дискутираната тема в българския футбол е състоянието на националния отбор и ситуацията в футболната ни централа, няма как да не покана хора, които вече трета година се опитват да променят нещо, но без успех, поне за сега. С лимитиран успех. Лимитиран успех, така да го приемем. 78-мо място, господин Величков, може би стане 79-то. Сме България на това място в футбола. След нас е Хондурас, Салвадор, Узбекистан, Кабо Верде, Ирак. Пропадането продължава, откакто вие бяхте член на Изпълкома. След конгреса през май 22 година, клубовете, които ви подкрепиха на предишния, бяха масово изключени от 73 клуба. 64 ни им възстановиха правата, само на 9 този конгрес им възстанови правата. Продължава чистката на хора неудобни на сегашните управляващи. Докъде според вас, като човек познаваш работата на четвъртите в света, два мандата сте член на изпълнителното бюро, на Изпълкома, докъде според вас могат да стигнат, тъй като следващия конгрес реално е 2026 година, след още 3 години, а българският футбол продължава да пропада. 2025 може би трябва да е в края. Да, в края или началото, те го обикновено го правят 2026. Значи, действително, в рамките на два мандата аз бях член на Изпълкома и отидох там с най-добри намерения. Бях поканен от Борислав Михайлов. В Изпълкома имаше колеги, които познавах и смятах, че ние можем да формираме един добър екип, който да започне да работи по създаването на една стратегия за развитието на българския футбол. На лице вече бяха няколко години, в които не можехме да имаме класиране за голям форум. За мен поне, като футболен човек, който следеше процесите отчетливо, се виждаха проблемите и знаех, че ако не се започне да се работи по една такава стратегия, в която да бъде включена държавата, да бъде включена и по-скоро с помощта на FIFA и на UEFA, нищо добро не очаква българския футбол. Тогава разбиранията ми бяха, че действително това бяха едни прекрасни футболисти, но че те имат нужда от помощ на хора с богат административен опит, хора, които могат наистина да превърнат тази федерация в една модерна организация, която да провокира едно доверие и че действително с помощ от моя страна, страната нас, Форнаджиев, Кирил Мощиев също тогава влезе в Изпълкома. С наша помощ действително може да се организира един екип, една симбиоза между тези момчета и хора като нас, за да можем да поставим едно добро начало и наистина да тръгне се работи и действително да се развива футбола. За съжаление, още в самото начало се разбрах, че явно целта не е била точно тази. Явно момчетата имат много сериозен проблем и дефицит на управленски и организационни, ако щете, качества. Повярвайте ми, правих няколко опита във времето да убедя тези хора
какво трябва да се прави, как трябва да се прави. Но всяко нещо беше вече ден до план. И аз в тия периоди действително имах така някакво опита, в които си казах, окей, нали аз съм дошъл тук да помагам. След като нямат нужда и нямат явно желание да им бъде помаган, аз няма смисъл да оставам повече там. Спира да ходя на изпълком и естествено следваха обаждането Михайлов, ма ти се цепиш от колектива, ма това не е добър знак, че нещо на изпълком. Аз винаги съм бил откровен, с него съм казал, Боби, по начин, по който вие работите и не допускате по никакъв начин да провокираме, ако щеше една дискусия, да започнем да работим както трябва, аз разбирам, че вие нямате нужда от моето присъствие там. И всъщност така голяма грешка отчитам, че при втория мандат, аз за пореден път не повярвах, че ето сега наистина вече дошъл е момента, ще почнем да работим, ще променим доста неща, имахме някакви разговори. В крайна сметка отново нищо не се получи, аз отново спрях да ходя на изпълкома, отново продължихме обажданията. Нали? Ма трябва да дойдеш, имаш един изпълком във Варна, изнесен. Аз тогава работих активно, управлявах една от големите компании в България, буквално отивам 5 минути преди да започне изпълкома. Изпълкома продължава 30 минути, аз тръгвам. И пак следва обаждане. Ма къде отиде, ние сега ще платяваме колектива. Боби, какъв колектив? Ние сме заети хора. Дошли сме да работим за футбола, ние сме някакъв параван тук и някакъв гумен печат. Вие оперативно се решавате някакви неща, слагате ги на масата, бум-бам и всичко приключва. И сигурно си спомняте, че в 2019, когато избухна скандала и когато държавата реши, че ще снеме доверието от Българския футболен съюз и че няма да работи с това ръководство, е първият човек, който призова, подаде оставка, призова останалите колеги да направят същото. Прословото заседание, на което всички оставки бяха подадени от целия изпълком. Все някои от нас бяхме подготвени. Аз, Атанас Фурнаджиев, лека му пръст Камен Костадинов, мисля Валю Михов също, да не бъркам нещо, но ние подадохме дори писмени оставки. Всички останали членове на изпълкома заявиха, че подават оставки и аз смятах, че действително ще се отвори път за промяна на ръководството, да дойдат нови хора, мислещи за футбола, с нови идеи, с нови възможности. И дай Боже да се тръгне да се работи в правилната посока, но знаете последствие какво стана, след година и половина Михайлов тегли оставката. Оттам нататък, действително, с Бербатов тръгнахме и с Боби, последствие други хора се присъединиха, разбира се, Мартин и Стилян. Тръгнахме да водиме някаква борба, да убедиме хората, че ние сме хора възможности, хора с идеи, които могат да поставят това ново начало в българския футбол. След последните два конгреса, на които на единия конгрес беше избран на Борислав Михайлов, в нарушение на устава, тот даже не беше избран, по-скоро беше обявено, че е избран. След това последва друг конгрес, който беше свикан, редовен конгрес от това ръководство на Футболния съюз. Те направиха всичко възможно да се регистрират колкото може по-малко делегати, за да може да им бъде по-лесно да ги охванат, да се направят там манипулации, които явно винаги са правили. Видяха, че само 70 и няколко клуба успяха да регистрират делегати и в един момент просто решиха и не се явиха на този конгрес. Това е истината, това са фактите. Тия конгреси в момента са в съда. За съжаление, нашата правораздавателна система е такава, че има не въртички, ми порти. Ако някой иска да не получи правораздаване, да бави процесите във времето колкото си иска, но там някъде борбата на Димитър Бербатов за президентското място в Футболния съюз беше поставена на трупчета. И оттам нататък екипа му се концентрира върху това действително да започнем една борба за първата най-важната стъпка, именно това ръководство да бъде отстранено. 2 години и повече работим, разбира се, първо работим и по програмата, която е изключително напреднала. Някои неща сме показали, но не всичко, разбира се, от тази програма. И стигаме до вашия въпрос, до къде могат да стигнат тези хора. Логично е, не е необходимо да бъдеш кой знае колко интелигентен, за да анализираш действията на Михайлов и на хората около него. Не напразно тези клубове бяха изключвани. Дори няма смисъл да спираме на начина, по който го направиха, причини, че всъщност в 90% от случаите няма нищо общо, нито с устава, нито с закона,
нито с нормалното протичане на такива административни процеси. Изключиха клубовете на порции, първо след конгреса, на който тези делегати се бяха регистрирали. След това имаше нова порция, станаха може би от порядъка на около 140 клуба изключени. И по наша информация, те имат списък с още 100 клуба, които са набелязани на база на подписките, които бяха внасени с искане за промяна, с искане за конгреси, плюс няколко десетки клуба, за които те имат информация, че желаят тая промяна и ще се включат в нея. Да, в тази връзка абсолютно прозрачно е какво се опитат в момента да направят. Но от една страна изключват цялата маса, за която имат информация, че иска промяна и би ги сменила на един конгрес. От друга страна, моментално дават възможност тези клубове отново да се върнат в футболния живот по отношение на участието в първенствата и турнирите, с единственото условие да се пререгистрират клубовете с нови управителни съвети. И на практика един клуб, който се казва Победа 2013, в момента стана Победа 2022 или 2003. Извинявам се, да. Визирам в момента, може да има такъв клуб, затова го казвам, нали, просто визирам така произволно нещо. Но, връщайки по този начин в футболния живот, те отнемат на практика правото им на глас на евентуален последващ конгрес, защото устава, общо взето казва това. Нови, новоприети членове трябва да бъдат приети първо от изпълкома, стават непълноправни членове или временни членове и вече на следващия конгрес те ще бъдат приети за постоянни членове, едва на последващия ще имат възможност да гласуват. Така че прозрачно е какво целят с тези действия хората около Михайлов и той самия, а именно федерацията да има един приличен брой членове от порядъка на 500-600 клуба, но на първия конгрес, който предстои да избира ново ръководство, да могат да гласуват примерно 200 клуба и с тях да направят един такъв конгрес и да се борят за още един мандат. Тоест, ако някой си мисли, ако хората в апатията, че тези хора трудно могат да бъдат преборени във връзка с тези неща, които казвам. Тези юридически хватки. Да, че след 2 години, 2025, когато ще дойде този конгрес, че Михайлов ще се оттегли, нали? Абсолютно трябва да забрави за това нещо. Поне на този етап действията им показват, че те целят един конгрес в възможно най-късен момент, затова протакват тия дела или в 25-та година, когато трябва така или нещо да е следващия редовен конгрес, с една цел. Отново да се явят, отново да спечелят по начина, по който са печелени конгреса до сега и да останат в футбол за още 5 години. Вие давате ли си сметка и цялата футболна общественост и обществеността въобще в страната, какво означава това 2 години плюс още 4? Ние да стоим в ситуация, в която да очакваме от едни хора, които 18 години до този момент не са успели да се справят задачата, която им е поставена, да им дадеме мандат за още от тук нататък 6 години. Това е някакво абсолютно... Да, но господин Величков, уставът е направен така. Вие сам казахте, в България правоприлагателната система е такава, че ако иска нещо да го поставяш на трупчета, ако иска нещо да го потакаш, не явяват се, забатачват се нещата. Къде според вас, като човек, който е работил 2 мандата с тези така големи български футболисти, постигнали най-големия успех в историята на българския футбол, между прочим, следващата година ще се честват 100 години от федерацията. Къде бъркат най-много, тъй като явно показаха, че това няма нищо общо да си голям футболист с това да си добър управленец. Вижте, никой не е роден научен. Момчетата по най-друга причина, пак казвам, бяха прекрасни футболисти, но нямаха възможност по никакъв начин да се изградят като ръководители. Федерацията им беше поднесена на тепсия и много бързо забравиха какво им предстои, какво им е възложено, какво се очаква от тях да направят. Влязоха в едно такова русло, в което на практика федерацията няма никакви финансови проблеми. Може би тук е място да се каже, че онзи ден пак слушах Лечков, той казва, ние сме единствената федерация, която се самофинансира. Да. Какво означава да се самофинансира федерацията? Означава да генерираш определени приходи,
да разходваш средствата прозрачно, регулативно и да има някакъв ефект от, от тази дейност. Еми, единствените приходи, които тази федерация генерира, това са телевизионните права, 6 милиона и половина на година. Тези пари отиват резонно при клубовете, които произвеждат, професионалните, които произвеждат този продукт. Оттам нататък има 20 милиона бюджет. Тези пари трябва да дойдат от някъде. Това не е самофинансиране. Това е финансиране, което идва от УЕФА. Както финансират Българската федерация, така финансират всички федерации, за да могат тези федерации съществуват да упражняват някаква дейност. Тоест, за мен те влязаха в руслото на един такъв, една широка зона на комфорт, в която финансово федерацията е обезпечена, хората, които работят там, получават някакви възнаграждения и буквално я карат ден да мине, друг да дойде. Не искат да напуснат тази зона на комфорт, не им се работи, нямат нужда от това да им бъде помогнато. Той тия дефицити, които те имат на ръководители, на менеджери, да бъдат компенсирани. Менеджера е човек, който управлява процеси, капитали, хора и информация. Те са толкова далеч от всичко това, от това, което аз виждам и начина, по който действаха, че действително аз лично от години нямам никаква вяра, че това могат да бъдат хора, на които да бъде даван втори, трети шанс и така нататък. Това няма да доведе до нищо. Две години след прословутия конгрес, на който пак съжалявам, че споменавам на лека му пръст Камен Костадинов, в една ситуация, в която трябваше да обяви бараж между Михайлов и Бербатов. Той изведнъж от трибуната каза, Михайлов е избран с толкова гласа и всичко на практика приключи. Тоест, там са големите дефицити на тези момчета. По съжаление, нормално е, когато не можеш, не знаеш, да потърсиш помощ, да видиш практики и така нататък, но това върви заедно с много работа, с сериозно излизане от тази зона на комфорт, който те така и не пожелаха да направят. И се връщам накратко и с това ще приключа отново по отношение на финансирането. В момента лайт мотива е държавата не ни помага. Бойко Борисов дойде и не излъга, каза, че не даде тук едни пари да развиваме футбол. Бойко Борисов, като ги вижда, нали, как върват нещата и как стоят нещата, и то е нормално той да се задава въпроси и в някакъв момент да не иска да го прави. Но другата истина, аз се споменах наскоро и трябваше да кажа и при вас, нали, когато Михайло беше в оставка, държавата в лицето на министър-председателя тогава дойде и каза на Футболния съюз, искаме стратегия за развитие на детско-юношеския футбол. Ние в мъжки и професионалния футбол няма как, нали. Ще търсим начини да помогнем развитието на детско-юношеския футбол. Дайте ми стратегия за развитие на детско-юношеския футбол. И тогава обяви наистина сериозни средства за мащабите на държавата, които в период от 10 години да бъдат давани. Ние трябваше да следим като ръководство тогава да направим тази стратегия. Абсолютно нищо не се направи в тази връзка. Така че това е. Не иска да напусна зоната на комфорт. Жалко е, че трябва да го кажа, но познавайки тези хора и техните възможности, извън футболни възможности говоря, аз им чуш, че тия хора се притесняват, че ако излязат на пазара на труда, с техните знания и възможности, те се притесняват, че има сериозни проблеми. И затова стоят там, УЕФА им дава пари, получават се заплатите и не искат буквално за тия пусти заплати и за тия пусти пари, те направиха огромни компромиси с това, с морала си, с качествата си като хора. И вместо да бъдат запомнени като едни прекрасни футболисти, дали толкова много от футболна гледна точка, те ще бъдат запомнени като хора, които узурпираха властта в федерацията и буквално спират всякакво развитие. Лечков иска пари от държавата. Ми да каже, 2018 година, мисля, че беше тогава, когато държавата дойде да ревизира държавните пари, с които се подпомогна младежкото футболно първенство, какво писмо написа ръководството на Футболния съюз до държавата, до спортно министерство. Отказваме финансиране от държавата. Те сами се отказаха от финансиране от държавата, защото видяха, че държавата, когато дава някакви средства, в някакъв момент тръгва да ревизира, тръгва да се търси парите и за да не изпада ситуация, в която не могат да обяснят целесъобразността на разходите, които са направили. Буквално казаха, по-добре да не вземем пари от държавата. Така ще се карае с парите на УЕФА, защото там или няма кой да ги ревизира, или ревизирането е на така много, много просто ниво.
И Лечков обясняваше също този ден как имало проверки, всичко приключило. Да, приключи с дело, което беше заведено от спорното министерство, за да се търси парите, които нецелесъобразно бяха изхарчени. В крайна сметка, след няколко години мотане, се стигна до едно споразумение, доколкото аз имам информация, вече върнаха и парите. Не съм сигурен за това, но знам, че търсиха последно спортно министерство, Българска федерация, споразумение да бъдат върнати тези пари. Ми ти, ако не си харчил не както трябва, и проверки са, че чистиш, то ще връщаш пари. Ето да излезе всичко да кажеш, върнаха ли парите, преговарят ли, не преговарят ли, защо преговарят, ако всичко е чисто, нали? Тоест, те бяха готови да върнат тия пари, само да бъдат оставени на мира в държавата, никой да не се бърка и да не влиза там в кухнята, за да вижда какви ги вършат. Само ако понеже слушах много внимателно господин Величков, аз ще отговоря много кратко на вашия въпрос от гледна точка на това, нали, за съдебни дела и въобще ситуацията в момента с български футбол. Най-големият съдник на сегашното ръководство е цялата футболна общественост. Която в момента безпрецедентно в историята на българския футбол от 16 мача в първа професионална лига, 15 от тях всички фенове, забележете, и гостуваща агитка и агитката на домакините, скандират оставка. Що не се купува? Това е наистина безпрецедентно в историята. Може би само на Кумов град, където няма публика. Да, това аз доколкото видях, той просто самия матч беше в така доста ранен час, хората са на работа, абсолютно обяснимо защо не е имало толкова много публика. Но това е най-голямата оценка за управлението, между другото, не само на футболната федерация, а на всяка една друга. Аз, да ви кажа честно, останах потресен от думите на вице-президента, който си позволи да обиди най-успешните спортове в България, и това показва неговата тотална некомпетентност, не само неговата, защото нямаше дори реакция на други членове на управителния съвет на футболния съюз. Той си позволи да обиди най-успешните спортове в България. Художествена гимнастика, борба, съответно волейбол, те реагираха абсолютно разумно, остро на неговото изказване. И дори, даже да ви кажа честно, с половиността от негова страна получиха така някакво вид извинение, което вече всъщност не беше извинение. Той казва, че тези спортове се финансират от държавата. Еми, финансират се от държавата, това, което каза и господин Величков, защото държавата вижда надежден партньор в тези федерации. Виждат по какъв начин се изхарчват средствата и че тези спортове са успешни и носят медали на нашата държава. Футболният съюз какво направи? Господин Величко го каза също. Отказа финансиране от държавата. И вижте парадокса. Господин Лечков, горе-долу абсолютно всички сега модерно се казва тази дума опорка, базира на това, че държавата нищо не прави за футбола. Но няма как да прави, при положение, че не вижда надежден партньор и самия футболен съюз не иска държавно финансиране. Как се очаква държавата да помага на така спорта, който интересува хората? И само да добавя много кратко, понеже вие попитахте и господин Величков за управлението и защо смятате, че е неуспешно. Аз също съм бил там 10 години и съм запознат в детайли с управлението на ръководството. Да ви кажа честно, последните години, когато бях там, вече почти не се издържаше. Това, което мен най-много ме притеснява, е тоталната апатия на всеки един от ръководството на футболния съюз. Ми извинявайте много, президента на футболния съюз, основната му задача е да националния отбор. Това е лицето на федерацията. И те не присъстват на мачовете на националния отбор. Това е, дори не мога да го опиша с думи някакви разумни. Те не желаят да говорят пред медиите, не присъстват на мачовете на националния отбор. Една пълна апатия. Господин Лечков за втори, мисля, че две интервюта даде в рамките на няколко дни, обяснява за детско-юношеския футбол, за това, че всъщност футболния съюз няма абсолютно никаква, вина. Той не намира вина дори в него си и в футболния съюз. Ами, извинявайте много, футболния съюз е регулаторният орган на най-любимата ни игра футбол. Футболния съюз има абсолютно всички инструменти, нормативни уредби за детско-юношеските първенства,
дори в момента администрират нали, първенството, което по принцип би трябвало да се администрира от професионалната лига. Така че футболния съюз пряко може да влияе за развитието на детско-юношеския и мъжкия футбол. Стига да има желание и идеи. Аз виждам една абсолютна апатия за развитието на нашата игра. Няма идеи, няма дебат, няма разговор. Господин Лечков казва, че ние в последната година постоянно ги обиждаме. Аз искам господин Лечков да избори три пъти, в които ние сме обидили някой на лична основа. Ние единственото, което правим, е да дебатираме професионално, да казваме според нас какво не работи и какво трябва да се промени. Това е. На последния конгрес 22-а година, господин Станков, те приеха насоки за развитието на най-популярната игра у нас. Този конгрес, освен финансовия план, който финансирането защитиха, поне така пише в отчета на футболната ни централа, с който се запознахме и тогава, пък и сега, готвейки се за това предаване. Искам все пак да попитам, вие като човек, който също дълги години, сам казахте, 10 годишен стаж, къде бърка основно футболната ни централа при управлението и организацията на българския футбол? Не е ли крайно време това поне се задаваш този въпрос дълги години, е футболната лига да е тази, която да администрира първенството? Господин Лечков каза, аз също слушах интервюто му, то беше в отговор на така също дадено интервю на Димитър Бербатов, но ние нашата къща сме си я подредили. Подредена ли е къщата на футболната ни централа? Вие, вашия поглед отвътре? Вижте, аз съм имал щастието да имам близък достъп с много колеги от други футболни федерации. Дори все още поддържам така много близки взаимоотношения, примерно с и президента, и изпълнителен директор на Румънската федерация, държави, които са много близки до нашата действителност. Футболния съюз не изпълнява това, което си поставя като задача. Аз дори да ви кажа честно, не съм много сигурен какви са поставените цели на последния конгрес. Простата причина е, че аз така и не успях да видя някакъв документ, който да е качен. Може и да е качен на сайта на футболния съюз, в който да има ясно поставени цели. Но вижте, на днешно време, с толкова бързо развиващата се футболна индустрия, да напишеш нещо на лист хартия е едно, а да си поставиш реално изпълними цели за развитието на мъжкия и детско-юношеския футбол са тотално две различни неща. Защото когато си поставиш някаква цел, ти трябва да тръгнеш и да извървяваш пътя за постигането. Слушах сега, понеже нали, има доста така обзорни предавания на ваши колеги. Един елементарен пример. Ние не правим абсолютно нищо за развитието на нашите деца. Абсолютно нищо. Нищо не се прави в тази посока. Има 76 школи в София детски, господин Станков. Ние имаме... Обхванали сме явно на хартие. А реално какво правим за тези школи? Оставили сме ги те да функционират на произвола. Няма абсолютно никаква стратегия за детско-юношеския футбол. Аз така, доколкото чух и 2022 година след конгреса се имаше така много големи гръмки обещания, че развиваме детско-юношеския футбол. Проблема, господин Симеонов, е следния. Над 700, само да допълна картината, над 700 са треньорите с лицензии. И то на ПРО-ИА лиценз. Да, това е наистина много съществен въпрос, но вижте, за мен проблема се крие в това, че поне от моя лична гледна точка административна, организационна, че в футболния съюз в момента няма кадрова политика, няма квалифицирани кадри, няма хора, които да могат да изпълнят тази стратегия. А това е най-важното нещо. А по клубове си има ли такива хора? Значи, тук също мога да отворя една много голяма скоба, защото Футболния съюз е
тази институция, която е длъжна да обучава кадрите в клубовете. Аз мога да ви дам един конкретен, реално съществуващ и работещ вариант. Румънската федерация, отново се връщам на този пример, са създали цяла образователна академия, която се администрира от федерацията, която да образова както кадрите в клубовете, така и собствените кадри в федерацията. По този начин, когато работят хора, които могат да изпълнят тази стратегия, нещата ще се по съвсем различен начин. Какво прави Футболния съюз? Аз единственото, което чух от господин Лечков, е да прехвърли цялата вина за състоянието на българския футбол върху клубовете и върху някакви странични фактори, които той, нали, смята така, че ще са виновни. Но никога те, всъщност те нямат абсолютно никаква вина и потресаващия въпрос, който господин Лечков зададе, е кой не иска оставка. Аз дори не мога да си го обясня това с някакви тип нормални, разумни нали, разсъждения, как мога да се зададе такъв въпрос. Еми кой, всъщност правилният въпрос е кой не я иска тази оставка. Боби, извинявам се, да, че позволя да добавя. Вашата гледна точка. Значи, вече в нета се появиха някакви кадри по планчето от вчера, нали? Аз честно ви казвам, изтръпнах, защото някакви фенове в Сливен бяха на обиколечко, аз имах чуш, тия хора, като слушах, нали, какво правят, как викат, аз имах чуш, че го не чуват там. Защото тази наглост, в крайна сметка, която и тая липса на морал, която се демонстрира, в един момент, буквално до там и трябва да стигаме. Това е безумие пълно и това не трябва в никакъв случай да се допуска. Но пак за Данчо, той вчера или онзи ден, мисля вчера в едно предаване, каза, добре, не, посочете ми, защото те го питаха директно за оставката. И той каза, посочете ми една моя грешка, аз къде съм сбъркал. Аз преди 15 години казах ли ви, че нямаме класа. Казах ви, излагах ли ви? Ние в момента пак нямаме класа. Кажете моята грешка къде е. И аз седа, гледам и направо не мога да повярвам какво чувам, какво виждам. Ами ти преди 15 години, като не си имал класа, нали затова си сложен там, след хикс на брой години, то не става това нещо за една-две години, примерно, но след 15 години ти какво направи, за да имат вече нашите футболисти класа? И той пита къде ми е грешка. Ето, казвам му къде му е грешката. Нищо не направиха, след като нямаха класа, след 15 години имат класа. А реално погледнато, ако тогава бяха седнали да направят една стратегия и бяха работили, може би на петата, шестата година, вероятно ще се вижда някакъв резултат от работата им. И той прехвърля всичко сега към държавата. Държавата, ако си влезе в ролята, тогава вече наистина ги чакат проблеми. Така че той по-добре да ни говори с държавата. Спортният министър излиза и казва, аз това наистина не го разбирам, това е някаква абдикация от задълженията ти. Той излиза и казва, ние там не можем да се намесваме, защото ще има санкции. Защо го казва това нещо? Защото, за съжаление, аз имах една среща с него, говорихме, нали така. Аз разбрах следното нещо. Това момче, пак прекрасен спортист, мобилист, интелигентно момче, възпитано, но той изключително бързо влезе в риториката и в начина, по който години наред действа държавната администрация. Когато им кажеш нещо, те да ти обяснят не как могат да станат нещата, как не могат да станат нещата. Значи, той се преценява от санкции, защото намесва на държавата. Ясно трябва да се чуи това нещо и се каже. FIFA и UEFA се намесват и следват санкции само ако държавата пряко се намеси в избор на ръководство на съответната футболна федерация. Да деинсталират някой, да инсталират някой друг там. Тогава разбираш, има санкции. Но ако държавата се намеси и потърси сметка от футболната федерация, защо не спазва устава? Защо не спазва закона? Защо е тая чистка, тая репресия към клубовете? Тогава не бива да си помисля дори някой, че има негативна намеса от страна на FIFA и на UEFA. Така че влизайки в тази риторика да се обясняват как не могат да станат нещата, аз смятам, че е продиктувана от факта, че
Действително проблемите са много големи. Хората, които са около министъра, са до голяма степен свързани с ръководството на футболния съюз. Кадри, които работят в министерството или са работили доскоро, синовете им работят в футболния съюз. Ръководството на национална спортна база, това е спортно министерство. И то цялото ръководство, цялата администрация там на спортно министерство в национална спортна база, и те работят по комисиите в футболния съюз. На бивши сериозни футболни функционери, децата им с диплома по география са членове на борда на национална спортна база. И тия хора стоят около министъра, те му нашепват, плашат го вероятно. Не, тук не може да бараме, тук не трябва да се намесваме. А ти в крайна сметка нищо не правиш. Ти си човека, който лицензира тая федерация. Ако ти не можеш по един да кажеш, чакай ти малко, не може така. Нарушава ти устава, спрети с тая репресия. Той обяснява, че всъщност давай, трябва да внимаваме да ни кажем гък, защото кажем ли гък, ще ни изхвърлят. Аз в един момент, колкото ми е приятно, почна наистина буквално да се смятам, да го мисля това нещо, че може би аз не трябва да стоя катарзис. Не знам през какво да мине този катарзис. Ще спрем футбола ли? Ще го обявим изцяло за аматьорски ли? Да се върнем 50 години назад, примерно. И оттам да почнем да градим. Но, дайте да се концентрираме малко върху настоящето и бъдещето. Миналото е ясно, аз смятам, че колкото и да гдече да ги повтарям тези неща, освен да получим пак упреци, че ги обиждаме, нали, че се конфронтираме с тях, ти ако си един проводник на истината и тази истина е нелицеприятна, ти я показваш, ми да, сигурно изглеждаш нелицеприятно. Сигурно в началото някои хора си казаха, тия борят се за власт, те виж, конфронтират се. Как не се конфронтираш? Ти излизаш и показваш на хората истината и тя като нелицеприятна, ти почваш в един момент сам да излизаш, да изглеждаш нелицеприятен. Обаче във времето, видя се, две години след прословутия конгрес и брал уж Михайлов. Нищо, отново нищо. И хората в момента почват да се събуждат, нали, и да разбират, че отново са излъгани. И тръгва някаква вълна в момента, в която наистина на всички им писна. Всички вече разбират, не само футболната общественост, и цялата общественост, държавата разбира, че тези хора са узурпирали тази федерация, че тези хора не са способни да направят каквото да било и че всъщност основната задача в момента е това, как това ръководство да бъде отстранено. Не напразно казах. Борбата на Димитър Вербатов и екипа му, затова Бербатов, Силян и Мартин да бъдат ръководители на този футболен съюз, тя е при две години е сложена още на изчакване. И борбата в момента е действително това ръководство да бъде отстранено. Какво може да, господин Величков, какво може практически да бъде направено, тъй като ние до сега в нашия разговор стана ясно, че ето, клубовете, които не ги подкрепят, те по един или друг начин ги изолират, изключват. Те на практика просто ги лишават. Лишават ги от право да гласуват и се обграждат с клубове, които ще гласуват утре на конгреса и те ще бъдат отново избрани. Лешко ще каже, и то с основание. Ето, футболните клубове, делегатите, които всъщност имат право на глас, са ни избрани. И ние няма как. Еми така изглежда плана, на този етап така изглежда плана. И в тая връзка, ако футболната общественост и въобще имайки преди, че футболът е социалния феномен, и отношение към футболът, не само футболните хора, но цялото общество, тази федерация трябва да бъде отвоювана обратно от тези хора, които в крайна сметка основното, показаха, че те не могат да се справят с това, което им беше възложено като задача години назад във времето. Това е. Законовия път, по който ние също вървим, е паралелно с борбата си, съжаление от нея много време. Толкова съм зарежен, че никой няма време да чака. За съжаление, правораздавателната ни система да се произнесе и да каже, не бяхте прави, правете конгрес. Това нещо никой няма време да го чака. И ако наистина тези момчета проявят малко морал, решат да не се стига до това унижение, да настръхне цялата държава срещу тях, да направят един нормален, честен, прозрачен конгрес, защото такъв конгрес обесилва всички спорове в съда. Не да обяснявате и няма да правим конгрес, защото има дела. Напротив,
Конгрес, прозрачно, честно проведен, обесилва предмета на тези дела, които се водят в момента в съда и всичко приключва. Това е начинът, ако те искат наистина да бъде избрано ново ръководство на Футболната федерация. Явно, че тук има един нонсенс. Едва ли ще, сами ще пожелаят да напуснат футболната централа, още повече, че така е устроена устава и те могат да бъдат преизбирани до, за съжаление, до когато си пожелаят. За съжаление, не мисля, че някой от ръководството на Футболния съюз знае какво значи думата морал. Вече съм даже почти убеден, че самите те. И аз, между другото, смятам от това, което виждаме, че вече цялата общественост, освен футболната общественост, е настръхнала против начина на управление и въобще всичко, което се случва през последните години. Връщане назад няма. Хубаво е все пак тези хора да го осъзнаят това нещо. Аз съм малко по-оптимистично настроен. Аз продължавам да вярвам, че тези момчета намерят сили в себе си да проявят морала, който се очаква тях да проявят. Просто ще престанат да създават тия проблеми и ще оттеглят, доколкото е възможно, все пак сами да дадат път на следващите. Дали ще бъде Бербатов, дали ще бъде някой друг. Това въобще не е важно в момента. Ако създадат условия за това те да се оттеглят, да направят един такъв конгрес, тогава вече ще започне битката на Бербатов за ръководството на Футболния съюз. Тогава ще бъде дадена възможност да дойдат и други хора с екипите си, с идеите си, да стане един дебат, да стане един спор пред цялата общественост, пред футболните клубове. И там футболните клубове, когато препознаят и решат да дадат доверие, ако конгресът е честен, ако всичко е прозрачно и направено както трябва, ние сме първите, които ще поздравим, ако хората предпочитат да работят с някой друг и в последствие също ще помагаме, ако бъде потърсена помощ. Но трябва да се разбере едно. Времената са други. Генерацията на четвъртите в света даде повече, много повече като футболисти, не даде нищо като ръководители. Тази генерация изживяла времето си и в момента доизживява нещо, което отдавна трябваше да е приключило. Трябва да дойдат младите хора със съответното ново образование, със съответния нов морален компас, с възможности и знанията, които имат и които реално действително сега се натрупват по-лесно, такива са времената, и такива по-млади хора да застанат там начело. А ролята, ако щете дори и тяхната роля, и ролята на мен, аз съм на 51 години, ролята на тези хора е да помагаме на тия момчета да се изградят като добри ръководители, да им помагаме да не допускат тия грешки, които бяха допуснати от техните батковци. Познавайки менталитета на българина, това са неща, които само в сферата на пожелания. Аз поне така смятам. Господин Станков, какво очаквате от този призив на Бойко Величков всеки матч в 18-та минута? До кога смятате ли вие да оглавите тези протести, да се направи някаква така национална фен-организация, чиято цел да бъде изчистването на българския футбол и връщане към корените му? Вижте, не е наша работа да оглавяваме каквото и да било. В момента това е... Аз мисля, че това е, показва, пак за пореден път го казвам, това е най-големия съд на ръководството на Футболния съюз, това, което се случва. Една самоинициатива на феновете, която беше изподелена от Бойко Величков, за мирен, бих казал, мирно изразяване на мнението на феновете, тъй като знаете, че ако в противен случай може да последват глоби, но когато човек си изрази мирно мнението, мисля, че това е най-нормалното нещо в една демократична държава. Аз бих отговорил последния начин. В момента ни грози най-големия срам в историята на българския футбол от 63 години насам.
хората нямат търпимост вече към това, което се случва. Аз си го обяснявам по този начин. И аз си го обяснявам не само като човек от екипа на Димитър Бербатов, ами най-вече като просто обикновен гражданин, който обича футболната игра. Това минава всякакви граници и наистина много се надявам, както и господин Величков каза, някой да си даде реална представа какво се случва. Аз поне, поправете ме ако греша, не си спомням да е имало такова обединение на футболните фенове, на футболната общественост, а и не само на футболната общественост, защото аз пак казвам, че виждам просто обикновени хора, които са потресени от това, което се случва в футбол. Дори хора, които не се интересуват чак толкова много от футбол. Това е просто, не знам, няма обяснение за това нещо, което се случва. Боби, извиняй, ще прекъсвам да го позволи така на шега. Да. Жена ми, която обикновено ми се кара, че много гледа мачове и така нататък, но в един момент аз се виждам как тя идва, почва да изразява мнение, почва да се интересува, почва да му пита, недоумява много неща и така нататък. Един човек, който той е творец, нали, музикант и така нататък, дори такива хора вече виждат какво се случва и в това обществено пространство, започват да проявяват някаква инициатива. Но само да си довърша отговора, да. Извинявам се, понеже вие конкретно ме питахте, аз наистина смятам, че това е една прекрасна инициатива на футболната общественост, на всички фенове. Смятам, че те ще продължат да изразяват своето мнение мирно. И за да се стигне до тук, значи самите те вече нямат никаква търпимост. Това не е, според мен, единично събитие. Това е натрупвано през годините от всички футболни привърженици и в момента просто вече чашата преля. Чашата преля, но пък вие сами виждате, че футболната ни централа абсолютно не покис, каза, че къщичката им е подредена, оставките искат хора, които единствената им цел е властта и само властта. Нямате идея от тук насетне как да развивате най-популярната игра по-добре от тях. И господин Симеонов, само понеже много хубаво префразирам интервюто на Йордан Лечков. Да вметна само нали, нещо, което така смятам, че е много хубава българска приказка. Когато един човек няма абсолютно никакви аргументи, той започва да прехвърля вината и да обвинява абсолютно всичко останало, но никога да не намира вината в себе си. Аз лично смятам, че всеки един успешен мениджър, мисля, че дори господин Величков ще каже по-добре от мене, защото той управлява наистина една от най-големите така организации в България, че когато си успешен мениджър, управленец, винаги трябва да търсиш вината първо в себе си. Къде съм сбъркал, какво не съм направил като хората. Когато нямаш аргументи, когато нямаш капацитета, дори да видиш собствените си грешки, това значи, че ти си се провалил във всяко едно отношение. Българина има поговорка в това отношение. Не вижда градата в собствените случаи, вижда сламката в противниковите. Ми като цяло, за съжаление, е така. И аз това си позволих, така най-общо, на Дан Човечков това да му кажа. Той зададе въпроса, кажете ми къде бъркам. И ето аз му казвам къде бъркаш. Бъркаш, че нямахме класа и с 15 години пак нямаме класа. Ако това не е достатъчна така грешка, макар и съвсем общо казана, сега ви загатвате тук, нали, че те напреква, че ние нямаме идея какво ще правим, как ще го правим и така. Две години ние паралелно с тази борба да бъде отстранено това ръководство, да бъде даден път на други хора, без значение дали сме ние или ще бъде някой друг, ние паралелно си работим и програмата. Тази програма, част от нея е показана, но по-голяма част не е показана. Те дойдоха, взеха някакви 2-3 неща от програмата, копираха ги, обявиха ги гръмко и до там. Там някъде се приключи. Ама то, дори най-добрата идея, ако не може да бъде правилно имплементирана, да бъде контролирана, тя не струва 5 пари. Тя не струва 5 пари, а те точно това показаха. Дори да им дадем нещо, ние
Те го взимат и го поручават и го вкарват там в осма глуха в, в някакъв момент и, и всичко приключва. Така че, пак казвам, не е време за програми, не е време за това да доказваме кой има по-добри идеи. Това време ще дойде тогава, когато това ръководство бъде отстранено. И дай Боже, пак казвам, аз може би съм така леко и наивен оптимист, познавам ги момчетата, по същество не са лоши момчета, но буквално се самозабравиха и буквално не знаят къде се намират в момента. Те живеят някакъв собствен измислен свят, че всичко е наред, те са направили абсолютно всичко, принизява спортната федерация без да обиждам колегите от туризма, до туристическа агенция. Те били направили всичко, нали, така, какво да направят повече тук нататък. Ми ето кой няма идеи, не знае какво направи всичко, какво да направи, освен да им осигури хотелите и пътуванията. Ние сме тия без идеи. И това, когато дойде времето, нали, дай Боже сме живот и здраве, ще го покажа. Аз мисля, че това е така финално изречение, но все пак се надявам, че в край на краища българския футбол има нужда от тотална промяна. И аз така смятам, че независимо кой, но не футболния хора, а хора от бизнеса, хора менеджери, хора управлявали финанси, управлявали компании, управлявали потоци с пари, управлявали големи организации могат да помогнат на развитието на българския футбол, тъй като на всички е ясно, че това е един вече рекламен продукт, който се управлява от закони, които не са само футболни. И нали това бяхме там, аз, Форнаджиев, Кирил Домощиев, Спас Русев, да не пропусна някой, ние затова бяхме там, да помагаме за това. Обаче като никой не търси тази помощ и не иска да я приеме в един момент, ти просто приключваш. Уважаеми господа, благодаря ви за участието. Надявам се, че вие като членове от екипа на Димитър Бербатов, а и всички останали, които имат желание да помогнат за развитие на българския футбол, тъй като такива хора има. Най-малкото има Национална спортна академия, има кадри, които по един или друг начин са загърбени, особено в футболната школа. Футболната школа измести като Националната спортна академия и тренерската школа, тренерския факултет. Един завършва след 4 години обучение студент по специалност футбол, например, но има право да ръководи отбор от две група, за разлика от футболната школа към футболния съюз, която с изключително намалени лекции, часове за лекции, упражнения, получава права, които ето виждаме докъде ни докараха. Благодаря ви за участието. Благодаря ви. Успех от мен, Георги Симеонов, и от студио Дерби. Довиждане до следващия път. Благодаря ви.